10. Добро утро! Стани, облечи се и излез. Много често виждам как някой ученик застава и гледа задачата и казва: не знам как да я реша. Или казва: мисли го в момента. И гледа задачата. А понякога даже и не гледа задачата. Защото истината е, че не мисли в момента. Истината е, че трябва първо да си напишеш какво ти е дадено, какво се търси, да го трансформираш на математически език и чак тогава да мислиш задачата. И даже и тогава задачата се мисли, докато пишеш. Задачата се мисли в действието. Водопроводчика няма водопроводчески блокаж. Той всеки ден отива, излиза и почва да върши работата и я свършва. А защо тогава писателят има писателски блокаж? Или защо художника има блокаж в това, което прави? Защото не правят нищо. Защото застава и почва да си представя как ще има вдъхновение. А то трябва да тръгнеш да свършиш работата. Тази сутрин, като ми звънна звънеца да ставам, не мислих как ще стана, не мислих колко ми е хубаво, просто станах и случих го и отидох да си измия лицето. И понеже знам, че трябва да снимам видео, излязох да снимам видео. Не знаех какво видео ще снимам, не знаех какви интересни неща или не много интересни неща ще ми се случат по пътя или ще трябва да снимам, но просто излязох да снимам видео. Така че, стани, облечи се и излез. Затова просто сутринта стани, облечи се и излез. Не стой да мислиш над задачата. Отивай да действаш. Дори само да излезеш, да те лъхне студа и да се влезеш, пак си свършил някаква работа повече. Така че просто мисли как да излезеш. Нищо друго. Мисли само за следващата стъпка. Излез навънка, това да бъде първото нещо, което направиш днеска.